Где има контакт? Ние снимаме. Къде има? Тихо! Тихо! Иди извънка, бе. Тихо! Ало! Тихо! Бягай от тук. Бягай от тук. Ай, аз съм тук. Тук съм. Ай. Като той трябва да седмица, като ти глупа, те го спирате. Какво ма гледа? Излоши ма боли коя. Искам да Снимай къде. да се направят замичи. Дай 4 часа и замя! Ето, и лицата ли гладни стоят? Да, това да видиш. Ти ги звъня и ни дигате. Мъж са такива. Искам да аудиторията, искам да направя само 6 съня. Не ме интересува. Полиция, когато иска живе. Кои иска живе е кмета. Ето така. Да въвият мисля по куц. Ток има ли тук? Ай, ток има ли? Има ток. Удължително искам. Екаре. Искам тук е ток, екаре. Ето, както запусвам всяка сутрин, те съм дошъл тук е. Екаре. Искам тук е ток да се наема. 21 век не бъде срамен. Как е? 24 часа ток няма. Как е? Те с малките деца? Може да стоят на студен? Не се обръща към мен, Ма то се към вас не бе! А ти каза, кой да се намисляш на мен, аз съм обръщам към тебе. Чет не мога там. Казвам те, Ще иди от че! Къде ти можеш навънка? Ти си човек, който да му гониш. Ще стоява хранил на студен! Че и децата ми! И бой в майката! Ето къде е, тук трябва да искам да ми се опише, толкова искам да я. Докъде той толкова ще пипам, аз съм примерно. Ето къде ще си. Айде, какво стане? Айде. Ето, аз замивам мезета, после за кога няма идеш това. Ето. Айде, какво ще стане? Ние поне сме гостоприемни. Да. Взехте първо да въртите телефоните. Иначе аз като въртя да питам кога ще дойде, то да няма изключено. При насочване. Тъй ще ме пренасоча аз. Аха. Екаре, късваш, наяви случите нещо. Екаре, питай ме кога. Който отвърди. Екаре, контакт. Ето, ще си включа скаричката, са наявам. Даже машичката може да дръпнеш. И си отида като доволен граждан, да. Аз си дръпна. Точно е. Ето така. Айде. Полицията извикахте ли? Да ви дойде да ви види и на вас. Ти се обръщате. И чакам отговор, кога ще има на разход в 31 ток. Чакам, защото да не видам със сопата след малко. Чакам. Отговор чакам къде. Къде дигате телефоните, те ще бъде. Няма да дигате телефоните при насочване. Ба те ще ме пренасоча аз. Те ще ме пренасоча. Приятел, служи на мен една филика. Вече са приятели. Ето ли, 2 филийки. Ето, заповядайте. Аз ръката на мен. То с другия бъбет. Ще го видим него. Приятели, лама си бе. 24 часа доживяхме, лекари. Толкова обаче имам само енергото. И да ги мържише долни. На здраве, приятели. На здраве. Лекари, това покажете. Скаричката съм си донесъл в енергото. Ето си сложа и мезенци. Гърдев! Еленско и Гърдев! Полицая, Еленско! И той да гледа. Еми чакам. Как работят да го сложим? Как може, как може от нас да завоя до долата на това бъде пълно? Говорим. Друга линия. Не ме интересува топа и това. Говорим. Добър ден. С къв нож? Аз се режа мезен. Къв нож? Екари, мезен си. Вижте това имате. Може да е. Епи от телефона. Чакай да спрем сега.